Василев, Chicago.bg. Намира се в Синсинати, най-населения град в щата Охайо, където е най-активната българска общност. И тук сега ще ви срещна с двама от лидерите на българската общност, с Диди Партрич и Иван Динев. Двамата са членове на много от българските организации. Иван, освен че е професор тук асистент професор тук в университета на Синсинати и е част още от две или три български асоциации, и като от Македонската патриотична организация дори и вътре в борда на директорите. Диди Парчлет, тя пък се занимава с президент на асоциацията тук на българите в Синсинати и се занимава с българското училище, въобще с организиране на събития. Те ще разкажат повече. Това е твой офис сега? Да, това е моето работно помещение, така да се каже. Е офис, да. И това е моето средство за транспортиране, защото живея в Бригати. Като влизаш, нали, ти знаеш, беше осветен на 3 март, бяло, зелено и червено. За първи път, нали? Успяхме да го направим. Това са реално документите с основаването на това. Иначе, сега това, което нашата организация се занимава, и Диди може да разкаже повече, но ние реално имаме българско училище. Това българско училище се казва Родолюбие, но то е наследник, всъщност и продължител на едно друго училище. Ето училище се наричало Народно училище, нали? Тук в Синсинати. Това е снимката от 35-та година, която е включена в този небезизвестния алманах, който ти го видя. И даже Драго я отцвети в цвят, за да се вижда. Нали? И всъщност реално тук имаме дейност до 50-те години, учебна дейност според нас, от това, което ние разбираме. След това, разбира се, имиграцията спира да идва. Старото поколение вече, по-голяма част от тях, нали, спират да поддържат такава дейност, и църквата, която е всъщност Свети Дух, нали, долу в Норвуд, спира да бъде толкова активна. Та всъщност трябваше да дойдат 90-те години, новото поколение, Диди специално. И Диди, както самата тя казва, имаше една голяма мечта, нали? Това е да създаде не само организацията, но организацията да е като чадър на българско училище и да има реално българско училище, което и до днес съществува. Надя Танова. Но трябва да кажем, че нали, макар че започна това училище на времето от така ентусиазма на няколко майки в къщи и така нататък, сега вече нали, от 3-4 години, когато Надя Танова, нали, тя е нали, доктор на филологическите науки и тя пое нали, ръководството на училището, постави го на наистина така, научни, професионални основи и го превърна в българско неделно училище. Ние преди това бяхме само по програма нали, на Министерството и сега нали, училището организира и много допълнителни неща, освен че преподава българска история, география на България, има и много такива workshoпове, работилници за различни български традиции, занаяти, обичаи и изнася концерти на нашите събирания, което винаги е много мило, защото на всички им харесва, когато децата изпълнят нали, български песнички и български стихотворения. Имаме и много други неща. Въобще това, с което ние се опитахме да направим, е да осигурим една така широка нетворк, нали, на английски, да бъдем свързани с други организации, които са сродни на нашата. Тоест, не само нали, с българската диаспора, но да влезем във връзка и с други сродни организации, като South Slavic Club, който е в Дейтън, нали, една много стара организация, така както е нали, вече напоследък и МПО-то, и организацията в Индиана, нали, българите в Индиана, на които... Организация на българите 680, да. Църквата 81, църквата Свети Стефани, разбира се, и там
имат чаптър. И местни комюнити, нали, местни организации и за това участваме, нали, ето сега в неделята, т.е. съботата, участвахме в един международен ден на приятелството. За първи път нашата организация беше поканена на второто издание от този фестивал. Ние участвахме и представяхме всъщност България. Представяхме, в крайна сметка, ние бяхме единствената от Югоизточна Европа страна, която представяше региона. Диди, разкажи малко за танцовата... имаме дейности. И разкажи за празниците, които организираме. Да, разбира се. Защото това е и фъндрейзър на нас, но това е и събитие и възможност за да сближаваме членовете на нашата общност. Колкото може повече различни членове с различни виждания, различни интереси, да ги обединим, нали, и да можем да се събираме заедно. Това става чрез някои от нашите допълнителни такива занимания, като имаме си танцов състав, който се нарича Росна китка, и в който се учим да играем български хора, български народни танци и даже имаме разни изяви в нашия район. Участвахме в Деня на източноевропейските народи в Дейтън вече няколко години. Тази година ще участваме и тук в този район, се казва Клифтън. Той е един от университетските много будни райони и в него сме поканени от културния център на Клифтън да направим Ден на България, в който нашата, нали, скромна гидка ще излезе, нали, с български танци, ще обясним, ще покажем наши танци, разбира се, и наши кулинарни произведения и ще ги научим и как да правят мартеници. Участваме и в Баба Марта фестивал. Баба Марта, най-големия, Баба Марта фестивал, който от доста години вече го правим, и то в ботаническата градина на Синсинати. Една наша тук, ето е Даниела Каршовски. Това бяха сегашният всъщност министър и бившият посланник и предишният генерален консул. Това са на края на учебната година и това са различни въркшопове и танци, които виждате от различни. Но всеки около 1 март, значи, или няколко дни преди, няколко дни. Мисля, че обикновено преди 1 март. Да, за да сме готови с мартеницата. Провеждаме в Крон консерватори, която е реално Крон, тук такова. Голяма ботаническа градина, и го организираме всяка година. Дървото даже няколко дни подред обличаме. Украсявахме като мартеница. Разкажете друго така интересно нещо. Издаваме и наш вестник, нали, с скромните си... Не аз. Ние сме колектив и нали, скромни възможности, не претендираме, но да покрием, да покажем какво правим в Синсинати, да дадем на хората възможност, ако искат нещо да напишат, така да рекламират себе си. От България също имаме такива сътрудници, поети, писатели, които, нали, публикуват свои неща и така питат винаги с интерес кога ще излиза следващия брой. Просто има повишен така интерес. Разкажете за Магахан, за фестивал. Магахан, нека Иван да покаже повече. Ще ти покажа снимките. Аз съм бил там на гроба на Магахан. Не беше по време на фестивала, но съм ходил. Знам, че вие имахте едни публикации, нали? По този повод. Това също е нещо, което правим от доста години. Най-напред беше в помощ на Карма Джин, Бог да я прости, която го е започнала. Но последните години вече имаме члени на управителния борд на асоциацията. Членуваме даже 2 души, нали, които са членове на техния управителен борд. И
всяка година... Тук е вече гроба на Карма Джин, където поднасяме цветя. Това е от 22 година. И 22 година за нас беше важно, защото беше и първата след пандемична година, която организираме. Тук вече поднасянето на цветя. Дай да покажем паметника на центъра. Самия паметник на центъра. Ето го. В лице. Ето го паметника. Значи тук е най-интересната история, че този паметник всъщност е изготвен от скулптор Любомир Далчев. Любомир Далчев, който идва в Америка, заселва се 70-те години и то по поръчка на българската емигрантска общност. За разлика от основния паметник, който е от българската държава. Две интересни факти. За първи път Мага Хан като фестивал, за първи път Мага Хан е почетен от 35-та година, мисля, че от тогавашния български външен министър Симеон Радев. Той започва за пръв път традиция. В 76-та година българската държава всъщност организира първия фестивал, като довежда танцори и всъщност с това започва да се отбелязва. И там вече двете местни дами, Карма Джин и Барбара Муни, поемат инициативата да го организират като годишен фестивал. И до сега е годишен, сега беше 48-ият годишен фестивал. Ники даже... не, аз ще ти кажа така. Имаш ли табелата, която е на входа? Да покажеш, където пише за свободата. Ню Лексингтън и дома на града. Някъде я имам, но не е в тези. Тук това са снимки от 2022 година. Това е кмета, това е нашият консул за Охайо Бакърджиев, това е кмета, и разбира се нашия генерален консул тук някъде беше в тази или в един от тези конгресмените, който е от тази област, който всъщност също беше поканен и дойде. Имаме и такива присъствия. Най-хубавото нещо, Ники, ако позволише, че всъщност ние организираме всяка година, в последните 4 години, телемост между Пазарджик и Ню Лексингтън. Защо? Защото Мага Хан разказва за баташкото клане, а Батак е в Пазарджишка област и ние имаме партньорство сега между училищата в Пазарджишката езикова гимназия Бертолт Брехт и училищата в Ню Лексингтън и всъщност 6 стипендии даваме, 2 на деца в Ню Лексингтън и 4 на български ученици от Бертолт Брехт, гимназии, които пишат есета на тема Мага Хан. Всяка година темата в някаква степен варира, понякога тя е свързана с актуалните, съвременните събития, понякога тя е свързана с историческото значение на Мага Хан. Даже имахме, най-интересното беше преди 2 години една от момичета, които получи тази награда, разбира се, абсолютно ние събираме разбираме на место всъщност, че тя е родена от Батак, което беше прекрасно за нас, че именно човека, който е описал баташкото клане, който всъщност доведе до събирането на международна подкрепа за провеждането на руското уставление, за освобождаването на България, създаването на съвременната третата българска държава, тази, която днес познаваме, всъщност е директно свързана с от местото, където Мага Хан беше трогателно, защото тя го прочете от центъра на самия Батак. И тя беше в Със сигурност имало сълзи до себе. Имаше, не само българи, значи основно фестивал всъщност се състои от американци. Местни в Ню Лексингтън няма българска общност. Българската общност имаме тук в трите големи града в Охайо, които са. И ние сме всъщност единствената действаща активна организация БАК, Българска асоциация в Синсинати, или БАС, както искаш. БАС всъщност партнира заедно с местни американци. Там имаме една американско-българска фундация Ню Лексингтън, която всъщност организира тези събития, основно частно доброволна основа. Използваме всъщност събитието деня да ни служи като средство, като възможност за събиране на средства и с тези средства и заедно с други дарения даваме всъщност стипендиите. Сега, това, което искам да отбележа, тази година беше 48 година или 49-та и след това идва и 50-та годишнина от фестивала. Така че следващите 2 години ще са важни за нас и ние се надяваме да издигнем профила. Надяваме се да имаме и гости от България, да имаме и повече гости от целия Среден Запад, въпреки че, разбира се, разстоянията тук са големи, но искаме да имаме по-голямо присъствие и от други различни
Тоест до година е 50-та година? По-до година. Да. Кой месец се провеждаше? Юни, и то е втората събота на юни. Сега ще бъде, мисля, че на 12, а след това на 50-та е на 11. Аз мисля, че най-достоен, ето ако гледат това видео, някой свързан с президентската институция, да се самосезира и направо да поканиме президента на Република България да заповяда на живо. Има ли сме вице-президент? Време за президента, Така, имаше една много интересна история. Тя, не искам да намесваме политиката, но все пак политиците са и висши представители на Република България. Та имаше един момент очакване, когато Бойко Борисов беше министър-председател, че той ще дойде, но той беше на посещение, беше в Чикаго, но не можа да дойде до Ню Лексингтън и тогава, Бог да я прости, Карма Джин беше толкова разочарован, че си кръсти котката Бойко. Котката на Карма Джин е известна със името Бойко и то за това, че Бойко Борисов да можа да дойде. Така че президента Радев да внимава да не се кръсти на кучето Румен. Надявам се, това е просто интересен елемент, но наистина това, което ние сме горди в последните няколко години, е, че успяваме с партньорство с Бертол Брек, всъщност децата директно да присъстват или евентуално да са с запис и да сближиме, всъщност да изградиме този истински мост на неформално равнище между младите деца от Пери Каунти, Охайо, там където се родил и където е погребан Мага Хан, и децата от Пазарджишко, Баташкия район, където всъщност са се случили тези за нас трагични, но в някаква степен и освободителни събития. Другото нещо, което е за нас фестивала Мага Хан, е изключително важен, за да искам да подчертая още веднъж, защото той показва, че живата и дълбоката, често пъти неосъзната и неразбрана връзка, която има между американския народ, народа, хората, населението и интелектуалния елит на щата Охайо и всъщност българския народ. Нещо, което понякога в България, а и доста често тук остава неразбрано. И недооценено. Недооценено. И една от нашите мисии, всъщност, Диди, като Българска асоциация в Сенати и като българска общност, е да популяризираме Мага Хан, неговото дело, и успяхме всъщност чрез няколко укази на президента, на губернатора Марик Делайн, който официално призна всъщност и Българската асоциация, и българското присъствие, което не е от вчера и от онзи ден, не е от 90-те години, а от повече от 100 години. И то всъщност първите емигранти са точно тези македонски българи, които от географска област Македония, които създават тук. И приноса, приноса и на съвременните българи. Но и съвременните българи. Културата, науката, социалното развитие на щата. И успяхме също така и Мага Хан го направи официален, този фестивал го призна, официално за така фестивал. Ние сме съорганизатори и съдомакини, можем да го кажем, въпреки че Ню Лексингтън е доста далече от... От българска страна сте съдомакини, вие. Да, ние сме съдомакини, имаме двама, ето Иван и Николай Станков, те са членове на борда на фундацията. Американско-българската фундация, която реално отговори и организира това. Просто в един момент, в който все пак организацията поради остаряването на членовете така някак си не беше вече толкова активна, ние решихме, че трябва да поемем тази задача да поддържаме това, което е създадено преди нас и което искаме да остане. И понеже те и двамата по професия са учители, ако не ги спрем, аз те няма да спрат утре да говорят, виждате колко увлекателно говорят. Само исках да ви питам по един въпрос. Тебе като преподавател тук, асистент професор в университета, ако има български студенти тук в университета, то 100% има университета на Сенати, къде да те намерят да се свържат с теб, ако искат да си поговорят дори на български, просто запознават с теб, нещо, което ги интересува? Разбира се, могат да отидат. Кабинета, номер на кабинет. CCA, Clifton Court Hall 5114, да. Тук и могат да намерят и на веб страницата на нашото School of Public and International Affairs, където са
на разположение. Ние, между другото, организирахме един workshop за нашите ученици, които се интересуват от Българското училище Родолюбие, които се интересуват да кандидатстват. Миналата годината всъщност родители и ученици можеха и присъствено, и онлайн, хибридно да получат повече информация за нашия университет и изобщо как да се подготвят да кандидатстват, ако искат да учат в Съединените щати. Като каза за училището, кажи сега за училището, ако има българи, които имат, да кажем, може да са смесени бракове, примерно един да е българин, другия да е американец и децата все още не са записвани на българско училище, кажи малко повече за българското училище. Значи как могат ги запишат? Българското училище също има свое присъствие във Фейсбук, има група, има страница, нарича се Българско неделно училище Родолюбие. И там, разбира се, всичко и на нашата също група и страница ние публикуваме и могат да се свържат с Надя Танова, която също има там присъствие, могат да пишат на мен, на Иван, на който и от нас да пишат, ние ще ги свържем. Имаме много, което е важно, искам да отбележа, че ние имаме не само присъствени, но имаме много стабилни онлайн класове. И по този начин ние обхващаме деца. Имаме деца от Сент Луис, имаме деца от други щати, които от Тенеси. Каква възрастова група може онлайн да се концентрира? Първи клас, 5-6 годишни? Всичко, деца, които не са в предучилищна от 5-6 нагоре. Да, тези деца могат да бъдат, те са в самостоятелни, не са смесени. Индивидуално. Да, дори да са 2 деца, 3 деца ги занимават отделно по специални програми. Надя Танова е разработила. Ние това го преживяхме по време на COVID. Така бяха всички. То така започна. Реално това беше основата, която се положи и после продължихме, защото все пак тук общността не е много голяма и намирането на деца за присъствено обучение не толкова другото, което е сега много от хората са разпръснати, защото ние говорим за 2 часа и половина, 3 часа. Много е в Америка. Те понякога, тук специално е така, защото няма такава висока концентрация на българска общност, както за разлика от Чикаго или от големите населени места. И затова често пъти хибридната форма е практически единствения начин, с който те могат да участват, могат и да присъстват от време на време, да идват на събитията, на концертите, на представленията, които организира училище, но в същото време понякога, ако не могат да си позволят да пътуват дълго разстояние, могат също да присъстват. Хубавото е, че на всички тези работилници, на всички празници, винаги имаме монитор, имаме връзка с тези деца и те също изпълняват стихотворение, те също участват активно или те правят мартеници или маски или каквото Работилниците играят йога, защото има училището и курс по йога, часове по йога. Така че съчетаваме здраве. И хора сигурно играят. И хора задължително играят и така съчетаваме здраве образование. Супер. Кажете добре, преди да се разделим предстоящи събития, така набързо да нахвърляте какво се предвиди. Са народници от Синсинати, от Чикаго, от където и да сте. Заповядайте. Месец ноември, 15 ноември ще показваме българския филм Аромат на липа, много интересен за емиграцията. Месец декември имаме 2 големи събития. На 13 декември коледно тържество. Идвайте, децата ще ви поздравят с коледни песни, ще ви пожелаят здраве и късмет. И на 31 декември ще посрещнете заедно с нас Донка Колева, Мария Илиева, Николай Колев и други певци, изпълнители, инструменталисти. Новата година. Информация къде да намерят за тия трите събития? Информацията на Facebook, Bulgarian Association of Cincinnati, или Bulgarians in Cincinnati, или сайта на нашата организация www.bgcincy.org. Заповядайте. Всички са добре дошли. Това нас. Да, и понеже, както обикновено, тръгваме да си ходим и се заговаряме за някакви неща, забравих да ги питам хората откъде са от България, защото и това е важно все пак. Тук е ясно, че са доста активни и поддържат българската общност в щата Охайо, но кажете са от България, откъде сте? Първо Дин. Не е ли ясно? Залата има каяк. Аз съм от Бургас. Морско момиче. Не знам дали го снимат на каяка. Чака да обърна, така дали се вижда.
И тук съм в Синсинати от 93-та година, където дойдох да уча точно в този университет, University of Cincinnati, където правих магистратура. Аз от 2003 година съм тук в Синсинати, после бях известно време извън и се върнах след това, иначе съм от София. Добре. Това е, да не става дълго. Хайде, чао. Вече категорично да ви до следващия път.